Това е най-странната игра, която съм виждал до сега. Чай да усилим малко. Чакай, бе! Make sure audio is on, controls, добре. Чакам дали audio on. Audio on. Добре. Щом сме длъжни да имам аудио, трябва да има нещо много готино с аудио. Добре. Аха, това си играе. О, не, какво става там? Какво си ти, бе? Удя. Показа ми се пръст. Еба ти копалет. Мал съм с директът, обаче ми е тумач. Маус, сензативите. Намали го това, брат, молец. И тебе. О, това е много по-приятно. Добре. Какво правим са? Аз за първи път виждам тази игра. Доста е силничка, принципно. Аха, трябва да отида там. Добре. А моля да се разхода. Примерно тук моля, брат. О, мога да. Абе, малко е крипи тази игричка. Принципно. Какво това черното, бе? Край съм аз, бе? Тая врата виждам, сигурно се, че трябва да отида там. Обаче искам да видя, няма ли нещо. Някакво бонусче нещо. Моля се загуба в гората. Без нож. На. Тъпо. Не е хома. Какво ще правим? Моля да затворя вратата, не? Не. Защо? Аз там няма вляза. Много силно обаче. На стрима много е силно. Ало! Чакай, чакай, звуци. Музиката в игра, защото никой не каже, че е много силна, бе. Аудио. Пак е много силна, бати музиката на тази игра. Той има плей. Да, сега е малко по-приятно да се чувам и аз. Какво това има баркод, човек? Да го сканирам ли този баркод, а? Айде, няма. Сега какво пише сега? There are doors in doors and there are trapdoors, okay? There are doors that open by themselves, there are sliding doors and secret doors. There are doors that let you in and out, but never open. There are trapdoors that you can't come back from. Kit Amnesia. Exhibition. Моля клякам, не мога. This is not a game, take your time. You're at the beginning, so there must be an end. Some place will make sense, some will never make sense. See you later. Доста силно начало, бих казал, да се харесваме тази игричка за сега. Малко обаче силна пак. Аре бе, то трябва да тъкнеш аплай, човек, малко ме дразни това. Добре, пише, че не игра е преживяване един вид. Дисплей, чай видим сега. Borderless, да. Advanced Settings. Има ли нещо, което мога да направя? Висинг, това не ме интересува, добре. Почва се. О, майко. Какво стана, бе? О, майко. Ей, ще получа епилепсия. Много силно бе деба, майка му деба. Бах ти силната игра, човек. О, майко, очите ми. О, фак, очите ми. Какво става, бе, бат? Какво това, бе? Моля го пипна. О, епилепсия, я.
О, майко. Тама пич! Какво става, пичове? Почва малко да ме е страх. Какво става, бе, брат? Какъв то? Какво става? Добре. Че аз като се загледам, то направо ме хипнотизира, човек, гледай. О, шит, те виж. Някой се виждат, някой не. Ако мръдна... Това хипнотизираш, човек, заклевам се. Те затова си бият главите там и гледат. Те са зарибени с... това е много странно, човек. Гледай, и сега това не се вижда, обаче преди... Оп, и това почва да се вижда. Уоу. Добре, бягам от тук, тук може да се залепя. Чай само това да го видя. Боже мой. Виж как забавя, бе! Моля да си бия главата. Бам. Добре, заболявам главата. Какво става, Джони? Това са... Води ли се хорор игра, защото аз не исках? Не виждам. Кроус. Чай са. Страул, Докс. Страул? Страул, не знам какво означава Страул. Докс, туши. Кейк. The Kraus. Много странна игра. Добре, let's go. What the fuck е това, бе, брат? Ой, ще му скача горе. Не мога да скачам, човек, само мога да спринтвам. Ебати тъпто. Не мога да се кача, верно? Ебати тъпто. Искам да я какво мога там. Скачи, нещо направи, брат. Ти от тук някакво нещо. Добре, ако се върна малко само да видя. Learn how to sell before... Нещо за секс. Те защо не се разбира, човек. Ти си. Бата странната игра. Тук някакви... Какво е това, бе? Гошко. Това е готино. Giants amongst the... Ice, може би. Добре. Моля да се сляза долу. Мога да. Добре, долу май ще минем след това. Много ме държа, че нямаме спейс. В смисъл нямаме да скачаме, не мога да скачаме. Уоу. Какво става, бе? Какви сте вие, бе, пичува? Ти нямаш очи, бе, брат. Я те видя. Я те видя. Да, бе, нямате очи. Отстрани хора. Има пирамиди, има нещо друго. Бате, какво е това, бе? Уоу, какво става, бе? Мога да се кача, отивам да се кача. Няма как да пропусна. Моля да се кача. Шит. Искам ли да се кача вътре? Искам ли... Май е много объркващо. Влезнахме? Какво става, бе? Кой си ти, бе, мой? Какъв си ти? Шит. Чакай, какво? То сега ако му убиеш е много гадно. То ще е. Заби ми. Какво става, бе, готин? Не. Аз мога да се тръгна, искам си хора. Там е вратата, май. Или е друга врата. Не, ето там е вратата. Там няма да отида. Там ме е страх. Добре, бе, тръгвам си. Тук не е за мен. Всъщност... искам да отида през една врата, човек. Фак, какво е това, бе? Както и да е, продължавам. То това е друго там. Ясно, отиваме на там, значи. Прибираме се, тръгваме си, тилци. Виж колко е... Това е готино. Браво. Разработчите си ги бива. Добре. Нека впиям, виж как тича. Баци якото. Чакай. Какъв си ти, какво е това? Бате, много е странно това. То пише, че това не е игра, това е преживяване, смисъл. Да. Някакви хора да се блъскат.
The birds fights in the heaven. Добре. Меслите. Witch monkey. What the fuck. Добре. Уф, малко лагва чатпад между другото. Което е впечатляващо с моят компютър. Ти имаш лице, бе, брат! Ти си първият, който виждам, който има лице още. Браво, бе, мъжки! Да не ме гушнеш, Да мам плесница. Я не ми говори. Пишете. I can't but you wear out. Много тъпо. Добре. Опа. Някакви пичове, яко се нашмъркали си го приели това. Witness has eyes, mouth has shut at night. Крабички. Какви сте невидимите? Те са моля ми да през него. Да, бе, то минава през мен. Never picked. Няма пък, ще звънна. Пичове, искам само да сте спокойни. Radiohead. Oh dear. How sad, never mind. Не разбирам. So what made you turn your back on Hollywood? Everything. Oh shit. Oh, Radiohead. Пирамид. Кита. Уф. Какво става тука, бе? Чуват ли си, бе, брат? Първо, защо ти нямаш лице сега? Какъв ти е филма? Му си грозен, брат. Не имаш лице, имаш две очи. И някаква много кринджаво става. Добре, дай видим какво става. Не мога да клякам. Добре. Аз всичките телевизори се чупих. Пичо, искам да гледам телевизия. Така. Те гледат телевизия. Той мълчи. И той мълчи. То па нема. Път странното нещо. Тук има... Цък. Добре, тръгваме се от тук. Това не е за нас. Цътрали очите ме сега. Френзи... Дъра. Press play likes nothing has happened. Чакай, ало. Ако ме нападнете, пичове. Не. Нещо не е правилно с тази игра. Както да е. Скрил... Добре. Много тъпо, на стрима само един човек, това ще го кача в YouTube със сигурност, между другото. Ghost Chamber. Не искам там. Чай първо да ми поставя. The Paper Chamber, добре. Pixel Warehouse. Pack Добре. Добре. Oh shit. Добре. Искам да се върна, между другото, малко назад. Дали ще мога да се върна? Смисъл... Майко, тук ще има... майко! Почуване... Това ли са гостовете? Много странно. Ще пием малко пече. Чача бутилка, бате. Какво става, бе? Не. Какво почистваш, бе, брат? То почиства тук от 2 века. То някой го е изял половината. Супер. Леле как лагва. И аз преда лагваш, бе. На моменти яко лаги, ама то гледа какво... Виж как тръгва да се движиш едно това. Да, бе, се се движа. Тия лайна не ги видях преди това. Моля, вляза. Леле, боже мой. What the fuck е тая игра? Ще ме накара да повърна с малко. Кам ти. Добре, връщам се. Това не е за мен. Ghost Chamber наляво, отиваме.
А тук мълчеш навсякъде, между другото. Добре. Това беше като главното място. Чай се огледаме хубаво. О! Надолу нещо не ме кефи. Да видим нагоре. Той нагоре не ме кефи. Сега сме се върнали някъде. Да, бе, ние се върнахме, бе. Ние сме пак при пирамидчо, бе. Добре, отиваме в пирамидата, защото исках да ходя в пирамидата, вие какво става? При Тошито. Тошито ми е най-добрият приятел. Извинявам се на Росто сега. Какво става, бе, Тоше? О, не ми гаси лампите, ей, ще откача. Дай да викаш. Ей, ще те щупа от бой, нищо че не с какво те бие. А има някой друго копче? Не, май само се разхождаме между другото. Добре, влизаме тук, не знам какво е това. Долу мога да се влезе, да? Ало! Долу ли сте, бе? Да, бе, вкъщи съм, даже вече съм стримвал. Стримвал ли си? Кога, бе? В смисъл стримвал в момента. Добре, щом стримаш, няма добре. Какво играеш? Брат, най-странната игра в историята на игрите. Какво е това, бе? Аз ще те викнам да играеш с нас, ако искаш на Game Boy, защото го взехме и играхме с брат. Ле, циките, брат. Майко мила. Какво играеш? Брат, ли, трудно е за обяснение. Смисъл, влез в стрима за 3 секунди, ще разбереш. Добре, ако чуеш бебешко реване, не се стрескай. Добре. Какво е това? Абе, къде съм аз? Добре, айде, че това ще го пускам в YouTube, брат. Айде. Това няма да го режа. Много странна работа стара тук, брат. Казвам ти. Какво гледаме сега? Добре, тук има с кавичко. Това сигурно е такова, бе. Абе, това е къде са програмирали играта, казвам ти. Моля си вземай този сатър. Тая голямата ножица, знаеш как добре ще влезе. Правим мрежа главите. Добре, продължаваме напред. Чай, искам да ви какво пише тук. Hold to disappear, комедия, добре, хайде. Добре, искам да се движа, брат. Аз движа ли се изобщо, човек, ти уци? Добре, а моля да падна. Не ми дава да падна, добре. Бах ти майката. Какво става, брат? Това е най-нормалната застава, в която сме били между другото до сега. Какво пише тук? Има баркод на всяка, което означава, че най-вероятно може да си го сканирам с телефона, ама не ми занимава. Hold to disappear, майко. Чакай, бе, Какво става, бе? Добре, моля да хода. Много съм объркан. Добре, отиваме към това да ръзвам. Бате, ти лут ли си, бе? Какво е това, което играеш, кажи ми, бе? Нямам представа какво е това. Погледни какво се случва. Ти лут ли си, бе? Абе, те са били на някакви тежки субстанции, казвам ти. Какво става, бе? Тая игра може би най-ме впечатлява от всички останали, които съм играл. Тъп има малко ехо. Опа. Това е защото да си чувам гласа, да знам какво правя. Вече няма да има ехо. Пате. А той пее, бе. Чува се пеене. На играта беше бая по-силно в началото. Минах между тия къп. Искам да изляза тук не ма кефи, брат. Ге. Майко. Вие напушени ли сте, бе, брат? Аз тук мога да летя, бе. А как слиза надолу? Не може. Опа, не излиза от играта. Чии песнички си имам? Защо с тапим екзит, с екзит има екзит? Добре, до тук ли съм, какво? Не мога ли още малко направя да мина през това? Аре, бе, бавен. Ще си тия неща. Хайде. Проникни. Давай, мъжки. Ай сега падам надолу. Не, бе, не искам надолу.
Аз се връщам, брат. В смисъл... Или минах, не знам, объркан съм. Отивам там, където виждам светлина. Отивам към това. Това връща ли се? Абе, копеле, това се връща. Колкото повече отивам назад, това повече се връща. Че хубаво. Къде отидох аз? Никъде. Как да се махна от тук сега? Добре, чух ти песента, брат, искам да си ходя. Връщам се. Се е видял, че няма стане работа. А той се движи без аз да го цъкам, между другото. Мисля, въобще не ме ебава мене. Добре, да. Има някаква песничка. Луда шашава. Кефем как се пее. Моля си ход тук. Тук не ми хареса. Много е странно. Пак се забих. Добре, аз няма да стана една частица с вас, пичове. Сега се махам. Къде че трябва да стоя тук, докато не спре, брат. Как да изляза, бе? Моля, рестартирам. Restart experience. Не, бе, не искам от самото начало, че лути си. Между другото, това е записано на стрима, който започва всеки ден от 10 часа. И ако искате да видите повече прости като това, мога да влезете в стрима на Драгота. Главна буква К. От 10 всеки ден, освен неделя. Неделя сме почивка. Повечето пъти понякога и неделя стримаме. Така. Това са отстрани. Това е много сбъркано, бе. Добре, съм си хо. Как да се тръгна? Отивам към тази стрелка, защото не знам къде че мога да отида. Добре, мога би карам около него. То се разпръсна вече навсякъде. Един вид, аз съм тука завинаги, докато ли спре тъпата песен. Но той продължава между другото да пее мъжките. Това какво е тук, където стана? Това го нямаше, май. Отивам на там. Това го нямаше, да. Това се появи. Добре, минаваме през него. Не можем да минем през него. Добре, минаваме около него, да знам. Леле, боже мой. Там се появиха някакви работи. И това се разтопи. Какво става, бе? Бате, ти си луд, бе. Аз съм станал долу. Отиваме пак при него, какво да правим друго? Добре. То пее все по-силно, човек. Леле. То почва да вика много. Добре. Сега го няма там. Сега какво правим? Това е най-тъпата песен, която съм чувал. Какво става, бе, брат? Сам мене ме обградих. Не, цът нагоре. И аз стигам нагоре. Оп, тук стана нещо червено. Стигам към червеното. Какво е това червеното? Какво е това? Череп ли е това или тъшаци? Добре, стават някакви кринджеви работи. Това е череп, добре. Сега какво? Добре, аз моля да го пипна сега прямо, да го цъкна. Добре, стават все по-дълги. Той продължава да пее, бе. Спри да пееш, бе, момче. Почва да е такова. Само насам ли мога да дойда? Или и тук не мога, я? Но и тук не мога да отида, добре. Това ме затвори, страхотно, сега ще умра.
Некой много пиян го е пял това между другото. Айде бе, то ме затвори половин час ме затваря. Моля отидем надолу между другото. Не. А нагоре? Сигурно не. Не. Леле, аз съм затворен в едно червено грозно нещо. Аз съм в черва. И сега какво правя? Да цункам червата ли искаш? Какво? Добре. Сега ще се преродя като патица. Абе, тия са били неверно на нещо. В смисъл, абсолютно честно го казвам. От сърце. Какво е това са? Какво е това? И като се докосна, какво ще стане? Малко ме е страх да видя. Също казвам. Става, бе. Ще пием нещо през това време. Ще го чакам тук един месец. Добре. После някаква червена щитня. Което какво ще стане? Нищо. Пък стане тази работа. Аз започна да пиша някакви неща по стените. Те сега да ме пусна някой демо да умра. Тук е някаква сграда. Добре. И сега какво? Стига пя, бе, брат, надуми главата. И сега какво? И какво правя тук, бе? То хубав експириенс, ама аз не виждам експириенс в цялата работа. Виж, са някакви все изкривени, не са на едно и също място, не са точни. Тук виж, опа. Това може да го тъкне, не знам. А това стана по-голямо, май. А да, и светна и отдолу. Добре. Между другото, аз като не се движи, и то цялото се движи. Което е по... О, фак, почна да тече лайна от него. А не, почна да се разтапя. Ей, ще ти размажа главата. Брат. Какви ми проблемите? Може ли си хубаво тук най-после? Пате. Брат. Система намирай, мохне. Какво е това, бе? Искам да си хода. Или да вляза в това. Не. Не искам нагоре, искам надолу, точно така. Искам да вляза в дупката. Не, бе. Дай ми да вляза в скапаната дупка, човек, чути си. То май не може, между другото. Не, бе, то май не нарушва... Да, не може. Бре, отиваме надолу тогава. Към огромната бездна. Страхотно. Това ми е детската мечта. Появи се нещо. Ко става, брат ми? Какво е това? Това сигурно ще има такова, ще ме обеси. Идем надолу. Решил съм се. Но никъде друга няма да отида. Добре, влизам в сектор Г. Добре. Как нищо не виждам, ще ми хареса. Или той е черен екран, човек, чути. Лека! Опа, на тука съм. Ето. Нещо цветна. О, не, нещо там. Аз съм на земята, бе. О, фак, какви сте вие, бе? Ей, сега да ми ви еба майката. Ей, сега ще очупя отбой. Не, бе, не искам да летя, само не искам да летя. Фу става, бе? Влизам в средата, човек. Айде. Абе, спри да летиш, мама чаша. Те твъркват.
А, не, това са им лицата. Мисля, че ми туркват. О, фак, то стана един. Майко мила. Някои се променят, стават по-малки, по-големи. Брат ми, мисля, че да вземеш LSD ще е по-лекичко, казвам. Чути, гледай като мина през него и то става бебе. Абе, бати, чути. И сега какво? Като съм тука. Тимка ме е това червеното. Пах ти майката, човек. Чути си, бе. Искам да изляза от тука. Тука не ми хареса, другите бяха по-нормални. Отивам ли някъде защо? Не. То пише, че това не е игра, експириенс. Какъв експириенс, брат? Чулот ли си, бе? Всичко е на някакви наркотици в тази игра. Това червеното аз ли го светя? Аз го светя. Добре, де? А те се отвояват страхотно, това станаха повече пак. Добре, айде да ходим в средата. Да какво ще стане. Ето пак. Да, ето, оп. О, брат, виж какво става. Аз съм Jesus. I'm fucking Jesus Christ. Това не знам дали мога кача в YouTube, между другото. Добре, разбрах. И аз много ви харесвам, много сте готини. Ама аз май си хо. Майко. Брат, чуй си. Но това е най-странната игра, която някога съм играл. О, ще те стават все повече, брат. О, мамка му, ще ме издат. Фак. Направих някаква спирала. Да не трябва хора нагоре, бе. Аре, и аз отивам. Вярвам в вас, момчета. О, фак, насам. Това съм в средата. Фак, май трябва да отиваме надолу, стана нещо долу. Какво стана, бе? О, фак. Мисля, че този маняк взе 7 LSD-та наведнъж, може би 10 и се събуди току-що. Това беше най-странното нещо, което съм правил в живота ми. Вече не мога да летя, да мек съм жив. Какво става, брат ми? Добре, след като излязохме от най-странното място, какво е това сега? Spinning plates. Чакай малко. Се врати сега на къде ходят. Не мога да мина. Сега си имам само на там мога. Страхотно. Отиваме към въртящите се чини. Фуста. И пак се надрусам. Добре, това мога ли ме удари реално? Не. Добре, значи аз не мога да умра, но трябва да следвам мен това чудо. А това е... Ти излъзам. А не мога малко по-бързо да съм. Не искам да спидрам на играта, просто мога да рази колко бавно се движи. Аре бе, къде си, бе, грозен? Аз тебе следвам, ти какво си мислиш? Мисля, че е малко късно да предупредя, обаче в началото на играта, ако не се вижда на клипа, което не ми се вярва, пише, че има супер много такива зашеметящи ефекти. В смисъл, яко проблясваш след видени такива работи и май разбирам, що го кажат пичовете. Чулото си, бе, брат. Стига, бе! Ей! То се спря да пей, човек. Думи главата. А то навсякъде, където тя има светлина и после аз като се чувствам тъмносин. За мен е как? Странно. Добре. Движим се. Не знам какво мога коментирам, освен. Какво се случва? Честно казвам, просто да разбирам какво се случва. Аз съм много what the fuck за тази игра. Всичко е спокойно и продължава напред.
А! Абе, аз се върнах тука, бе. И сега има... От синята излезнах. Или... Не, аз ходих в зелената. То го нямаше между това, сега се върна... О, не. Брат. Брат, я го вижте. Това е по-зле от попи. А той държи сега нещо. Добре, от ето там се излиза. Това вече го знаем. Обаче... Много ми е интересно какво става тук. Влизаме, няма как. Thank you very much. Не можеш. Играта е направена перфектно между другото. Изобщо няма бъгове. За са. Обаче е много кринджава. Яко е... Пуста е! Бати грозика! Да, и аз то обичам. И навсякъде между другото има баркоди. Това да си ги сканираш с телефона. Това може би е наистина най-нормалното място до сега. Има някакви чил картини даже. Даже не са някакви странни картини. Има още го път. Майнослав. Блок S. Блок S6. Добре. Какво е? Hunting Bears. Галерия ли пише? Галерия. И какво? Ако ти да се по-нагоре, има ли други работи? Да, ясно. Какво? Това е за пирамидата, мисля, че, нали? Да, това е асансьора, на мен интересува асансьора. Значи всичко е свързано и трябва да разберем според какво се случва в това място. Това също място ли е? Hunting Bears, да. Реално има само 2 места, обаче направо се има 5000. Често летят, бе? Какво става, летящите холандци? Аз мога ли да падна? Не. Виж как е направо. Много интересно. Цялата игра е една огромна илюзия, реално. Това е убито, бе. В някой друг живот. Така. Хубавото е, че поне тук не мога да летя, защото това с летенето нещо не ме кефи. Много е бъгало. Само много... Нека си никво. Добре. Окей. Какво става? Моля те пипа. Както да. Ти ще ме погледнеш, ако те погледна. Ти си се... не гледаш. Какво гледаме? Добре, страхотно. Продължаваме напред. Пак има баркод. Това камера ли е? Много интересно. Добре, тук къде отиваме? Motion Picture Soundtrack. Дано няма такова. Дано няма пак като това там публича да чакам. Lost Anything if found please return. Малко е възможно. Sorry, I can't paint. Антай, това си ти, брат. Тук има една рисунка, на която пише съжалявам, не мога да рисувам. Добре. Да. О, не, само че имаме при някакви блокчета, бата, ти от ли си, бе? Добре. Разбирам. Окей. О, фак! Поснимаме, какво стана, бе? Не искам да съм тука, човек. Някакъв демон направи нещо и сега съм тука. И гледам там какво става. Не мога да мърдам, между другото. Гледам демона в момента какво прави, той се върти в кръгче. Толкова виж, има някаква мишка с коса. Това сигурно е то смъртта, бе. Добре, бе, и сега какво правя? Аз съм мишката, бе!
Това е готино. Това не го знаех. Ама че сега, това аз ли съм реално? Моля да се фърля. Да. Добре. Аз сега не знам дали това съм аз. Много интересно. Оп. Чакаме. О, това е сенсорче. А сега, аз отпреди ли си играя или тук се виждам? Добре, изведнъж играта стана 3D платформер без скок. Много ми хареса опашката. Самията. Добре, аз май съм някакъв демон. Не мога му видя лицето обаче, що е... О, имам зъби. Добре, сега продължавам насам явно. Уоу, и сега се върнах в себе си. Да, аз съм демон, човек. Аз не знаех, че съм демон. Чай сега. Първо цема винаги където излежа по-маничко. Брат, това е просто дупка. Добре, насам има нещо готино, че видим натам. Това е Скуби-Ду на амфетамини, брат. Добре, имам лампи, следвам лампите. Опа, тук има някакви текстове. Чай са. Ама то трябва... From the Idea of Tom York. Това искам да го прочета, не за и друго, просто ми е интересно. Кой психопат го е написал това? Това е един вид мастерпис с много изкривена реалност. Epic Games, между другото, са го пуснали това на пазара, което е много интересно. Epic Games принципно не правят така. Това е голяма рядкост за тях. Какво пише тук? Music? Да. Това означава ли, че... Limited Music, нищо. Ще го преживея някакси. Копирайтната е музиката. Ама ме, какво ме бе? Аз съм в началото. Аз бях тука. Това беше началната ерия. Какво става, мой? Ела. И сега пак влизам във вратата. Добре. Значи оня път вече целия сме го видели. В смисъл, изминали сме го. Сега обаче вече знаем какво правим. Тук направо спидрън. Така. Много интересно. Значи, то в началото на играта пише, че всяка врата ще отвори поведнъж или по два пъти, или може би всеки път, но някои врати няма и да се отворят. Някои ще се отворят, но няма да се затворят, и че някои врати, нали, са капани. А капаните никога няма да бъдат капани, ако капана е хванат. Нещо такова, беше много странно. Виж го това. Това е много яко. Да, някой от Netflix. Брат, виж като се приближиш, гледай сега. Оп. И ги виждаш. Слышиш се? Много добре е направено. Много странна игричка, но тук вече съм бил. Тук минахме. Тук са Гошко и Тошко. Тук са Гошо, Духа и брат му. Това е Антони Джошуа. Тук е Конор Макгрегор. Така, пирамидата вече я видяхме. Пирамидата беше готина, но искам да разгледаме някакви други неща. Какво има насам? Лимбо. Супер. Паралелно нещо си. Също е нещо много изпаткал. Какво става, бе? Това е Пенчо. Той беше приятел в минало. Той ме изпатка и е тук. Той па има лице. Какво ме гледа? Ой! Страх ли те, бе? Няма да те бие спокойно. Ти какво? Той няма очи. Тия, които имат очи, ги е страх от мен. Кажи, бе. Разбирам. Те други сигурно аз съм ги извадил. Добре, влизаме. Шит! Fucking shit. Това е много яко. Това е добър ефект. Мога да отида по вестници, кажи ми, че мога. Shit, мога да отида по вестниците. Добре, чай продадем какво става тук. Така, after use of waiting not you can. Има логика, брат. Затова винаги действаш, никога не чакаш.
Това не мога да разчита. Това моля го разчитам. Оп. You soon be on the scrap heap and bit. The camera will not save you now. Тук нещо е задраскал. Чш! Не бе, не ги взимай, чета бе! Ама аз го четях! Ей! Вземи вестниците! Добре, искам да видя някой поне. Ама защо ги взимаш? И сега пусна някакъв супер силен трак. Страхотно, какво пише тук? Чакай, не искам да вляза, не съм казал, че искам да вляза. Какво пише тук? The National Anthem. Добре, те се връщат. Аха, като си тръгне се връщат. Страхотно, върнат се. Чакай сега какво пише. А те не са същите. Май. Да, те не са същите. Да, това е готино. Това е много яко. Това би си сложил на такова на тапет. Добре. Тя по земята. Скуик. Това сега стана нормална стая. Разбирам. И почва малко по малко да се разпада колко път повече стоя в нея. Гледай какво става. Това е много готино. Така, дай ми какво има тук. Абе, аз ще иба майката. Аха. Добре, ще се разпадне ли стаята? Яко чекам стаята. Не бих казал, сега се затвори доста повече, само помръдва. Преди това направо, то може би да отвори за другите. Добре, това май го видяхме, да. Искам да вляза тук, принципно, имаш още една. Да, ето я. От тук ли дойдох аз? Какво пише тук? Ключалката ми пречи, копа. Не, ето, почва се разпада. Отиваме насам, къде се разпада. Ето, тук отвори още една врата. Или по-скоро не. Тук не мога да видя. Ясно, разбирам. И сега, нито един вестник няма вече. И тази врата, виж как стои в нищото. Много интересно. Какво пише на тази така? Знаеш какво, влизаме. Какво става, брат? Какво става, мой? Ти виждаш има? Срах ли те? Какво бе? Какво се буташ, бе? Бати грузинка. Чат-пат, обаче лагва. Like whatever, sex work dead. Защо има секс, не знам. Добре, така да бъде. Просто ще е там. Така, въпрос е да сляза ли по тия стълби? Това е живо! Това е първото живо, искам да го видя. Той го е страх. От каквото е страх, мой? Няма да видя сега. След това ще отиваме там. Какво пише сам? Pixel Warehouse. Пак не... Тук съм ходил между тук дойдох. Да, значи е много важно да четем къде отиваме, защото иначе ще ходим на едни и същи места. Добре, тук не съм бил обаче. Или ще се върна към главната ерия, не знам. Сега ще разберем. Ето бе. Той има нещо. Най-после има нещо. Браво бе, мой, играеш си купче бе. Какво ма гледаш бе? Ей, ще ти бутна купчето. Добре, това е малко крипи. Това е доста крипи всъщност. Чао. Не си интересен. Интересен са обаче в стените. Всичко е между другото в тази игра явно е рисувано на ръка. Не, отново. Тук вече бяхме миналия път, нема ескефи. Добре, знаеш, влизаме да намерим друго място. Насам какво има. Какво става, мое? Къде сме? Пирамидата... Не, пирамидата вече съм бил. Пирамидата не ми е интересно. Това какво е? Националната телевизия ходихме вече. Това какво е? Тук бяхме? Да, тук бях. То какво ми е, бре? Тут някакво се измени. Добре, връщаме се, значи по същия път отиваме там горе. Тук не. Настрахнах малко. То ми скара кой е батигия. Добре, продължаваме. Цък. Не знам между другото дали играта има някакъв крека цял или е просто разходки в парка. Колко вече стримаме, че трябва да гледаме за YouTube, кога да спрем видеото и да спрем да играем.
Ще е малко за... Оп, какво е това? Това е готино. Добре. Влизаме. Добре, както и да е. Чакай, ау. Ей, шмаркозавър. Я съм спокой. Ви какво? Това е дискотека, бе. Чай да денся малко. Куба си денсим като куката. Както и да е. Ще получим епилепсия. Фак. Търскача горе, няма как. Аре бе, качи стълбите, момче. Но искам по принцип да говоря с разработчиците на тази игра, заклевам се. Искам да ги питам какво са взели. Шит, то променя, виж. Стени стават някакви готини. Ето ясно е да става тук него. Да, ето къде е. Това е даже готино. Добре. Аз стана по-голямо. Разбирам. Добре, както да е, let's go. Пак ли баркод? Пак баркод. Добре. Трябва да видим всяка една снимка. Снимките са брутални. Че хора са имали някакви проблеми с психична със сигурност. Воу. Ето ги тия демони деца са замразени в капсули, между другото. Той е различен. Моля те пипна. Не. Бебе демон. Здравей, бебето. Добре, натам ходих ли? На какво е насам? Тук май бях. Бях ли тук всъщност? Да, бе, тук бях. Тук не ме е интересно. Она врата бях ли? Насам какво е? Трябва почва ги запомня, че аз малко забравям. The Paper Chamber. Ходихме ли? Ще ходим, това е плашещо. Да, доста е крипи играта. Да, Paper Chamber бях. Не ме интересува Paper Chamber. Продължаваме. Здравей, бебето. Така. Продължаваме. Насам бях ли? Да, насам бях. Това е духовете. Насам се връщаме май на нека. Оп. Да, това са телевизорите. Погледни каква става има, брат. За крайна става много як. И ти гледа телевизия, брат. И понякога се сменя между другото и една и съща картинка, някаква кринджава. Крипи, брат. Така. Имаме си духове, някакви пиксели, някакви глупости, продължаваме. Така, къде не съм ходил е въпроса? Ходил съм почти навсякъде в играта. Аз мисля, че играта е дълга, обаче играта май не е много дълга. Това е пирамидата. Добре, пирамидата бях вътре. След пирамидата, да, това е Гошко вътре. Той ми е много близко приятелче, пихме кафе оня ден. Това какво е? Добре, пирамидата, влизаме в пирамидата отново явно. Разгледал съм всичко останало май. Чакай бе, пиян. Тая игра се дадена според мен, когато някой е взел около 12-13 LSD-та и е решил, че е време да създаде игра. Играта е на Radiohead и е публичната от Epic Games. Не, тук бях, тръгвам се. Нали? Да, тук бях. Не идвам пак тук. Аре, искам да виждам. Червеното какво е? Червеното май не съм бил. Ако тук ще качим една сансьори и отиваме горе. Но искам да видя първо какво е долу. С май разгледахме всичко. Епилепсия. Добре, тук също бях, тук е много зле. Не искам тук, тук не ми хареса. Тук стояхме половин час. Фак, той се движи. Братленце. Не така бе. Къде е вратата на асансьора, брат? Ще го нахраеш. Разходи ли кучето, бе? Разходи ли си кучето, бе? Не. Са като се изселили. То малко късно става. Добре, това ще ме трябва. Ама аз се прибрах в 11.40, брат. Забравих с цяло. Добре, това ще не тръгва, майка му да... Тръгнахме. Да, служим. Сега отивахме на третия етаж, миналия път малко отивахме. Не, четвъртия, петия. Ма как да го спра, искам да спра? Не. Добре, тук бяхме. Добре. Тук имаш само Бер Гарлерите, доколкото помня. Отиваме нагоре. Минаваме от тук.
Това го помня. Баба! Продължаваме по стълбичките, нали така беше? Да. И тук има това. Тук има ли друга врата? Не само тая. Добре. Това е смъртта, бе. С малки мечета. Добре, това не го видяхме, бе. Път, сме хьорали. Добре. Това го помня. Тук се виждам, че аз съм демо реално. Да, това беше много готин ефект, между другото. Това много ми хареса. Това трябва да го има в повече игри, според мен. Както е 3D платформа. Не, този път. Опа, стана. И ето ме мене. Това реално съм аз. Ето тук малкото демоче в там на червеното на мъжчето. Някой от тия, дето имат очи, ги е страх от мене, почва да се пазят като ме видят. Или съм някакъв много тегъв, или съм бати бокулка. А това е асансьор. Искам да сляза на първата врата обаче. Моля да сляза на първата врата. Сега ще пробваме. Не, това е прозорец, добре. Тук не мога. Това обаче е врата. Не. Къде е вратата, бе? Много съм объркан. Много ми харесва музичката. Мяу, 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 мяу. На стрима добре ли се чува между другото музиката? Смисъл... Той никой няма стрима, за да ми каже. Не има някакво стрима, добре, объркам се. Готино се чува, добре. Щом се чува добре, всичко наред. Така, миналия път ходихме от тука. Тук беше това деца на тия маняци. Да, бе, да не сме приключили играта, бе. Стига, бе, за един час я въртнахме ли, бе? Защото всичко се е отворило. Да, и тук почва от начало. Добре, ще пробваме да минем от някъде другаде, не знам. Аз не виждам други места. Това вече го видяхме, това е много готино. Защо четеш само това? Аз прочетох всичко, ама само на това отговорих. Това съм твоят любим. Да, ти си моят любимец, Воги. Така, май вратнахме играта, между другото. То пише, че някои врати няма да се отворят никога, да мек самата игра може би, само може би, няма реален край, е просто експириенс, който трябва да преживееш. Което често казвам го преживях, аз съм настрахал. Добре, насам няма ли път? Няма, добре, тъпо. Пробвам сигурно за трети път, ама както и да е. Добре, в пирамидата няма нищо. Пирамидата вече я видяхме цялата. Тук нагоре не мога да минем. Какво остава? От тук надолу да минем нещо. Ще минем отдолу да видим какво става. Но от тук минах също. Тук само надолу и минаваме за това. Да, минаваме до духовете. И от духовете насам бяхме. То има само 3 врати. Тук какво беше? Ghost Chamber the Television. Това не ме интересува. Добре, тук не сме. Ще се върнем, насам какво има? Аз замислих, насам не съм идвал. Май. То не съм го виждал. Сега ще видим. Пак има баркод. There are. Добре. Тук не сме били. Това е първото място, на което реално не сме били. Какво става? До кога е стрима? Стрима ще свърши, когато реално му спрем и се играе. There doors and there revolving doors. Doors in the rudders of the big ships and there revolving doors are doors that open by themselves. There sliding doors and there secret doors. Добре. И това ме заведе буквално как ще направих аз. И отиваме насам. Мисля, че това е място, на което трябва да отидем. Under the woods. Да. Продължаваме напред.
Ние сме в тунелите, бати. Това е метрото на София. Това е малко по-бавно. Оу, шит! Имам малък педал, де тича. И има още един. Добре. Има нещо червено. Аха, това са играчки. Ясно, добре. Аз съм под играта, така ли? Добре, продължаваме. Къде ще отида? Оп, виждам нещо там. Какво е това? Добре, не мога да отида там, не мога да отида там. Ей, какво правя тук? Имам малки демончета. Здравейте, бебе демони. Ей, какво правя тук? Как да мина? Оп. Аха, това е пъзел. И трябва да следвам купчетата. Разбирам, това купче свърши. Аха. И се... Ако ми кажеш, че пак се върна в началото на играта, ще ядосам. А, не. Това е друго място, добре. Пак сме тука. Просто май сме от друга страна. Ако това е край на играта, ще съм много изнервен. А, не, това е началото на играта, човек. Тя така започва след това. Не. Не. Аз се овъртех на буклук. Ето е червената врата. Тази дупка не видях първо, но добре. Добре, минаваме пак през дупката, да я знам. Това ли е цялата схема на тази дупка? Да мина в корените на играта. Какво ме бе? Сега котката ли нападна? О, боже. Добре. Това успяхме да го минем, а? Това и него го намерихме. Хубаво. Следващото нещо. Искам да видя дали има още нещо. Дали съм пропуснал, май не. Добре. Това какво е? Задънена улица, ма разбира се. Много странно това тук. Ще... Добре. Продължаваме и така. Какво стана, бре? Крака ли щупи? Много тъпо, майка. Отивам да видя какво става при теб. Оп. Насам сме. Пред вратата. Опа! Моля, седна, брат. Сядам. Ще гледаме телевизия. Radiohead, да. Добре. Много си грозен копана. О, шит. Radiohead, между другото, много добре. Radiohead. Не ми ли знаеш металистите? Да. Не съм чуден. Окей. Гледаме то как свири. И какво? Аз му вляза за телевизор. Това е плазма, а? Оставя да погледаш. А той има дупка в главата. Сега го забелязах. Добре, и какво? Те свирят това нова. Аре, бе. Добре, то сега толкова ще свири. Добре. Гледаме концерт на Radiohead в играта, която е на Radiohead. Тия копелета, знаеш колко пър се скарали от тия глупости, а? То маняк си лакира ногтите. Добре, не ми се гледа повече, стига толкова си. Интересно беше, ама свърши. Дай си ходим. Как ще ходим? Не сам добре. Не сам има ли нещо? Не, това май също. Да. Отиваме там. Тук нямаше нищо, кой знае какво. Това беше най-нормалното място в цялата игра. Това какво беше? Само не ми кажа, че е началото там, това е изпадката. Не, това са духовете, добре. Отивам при духовете. Не минем от ето тук, мисля, че беше. Да, ето тук беше, точно така. Търсиме дали има още нещо в играта или сме я превъртели или не знам. Няма идея, то няма обектив, няма нищо. Какво? Какъв код бе? Чекпоинт. Няма чекпоинт, играта не е игра, това е експириенс.
Добре, отиваме насам. Въпреки че насам съм бил, ама да я знам. Майкото как забива всеки път като вляза. Тук е лещия телевизор и направи бат майката на компютъра. А, това го нямаш! Това го нямаш, това е ново. Добре, явно сме стигнали до някъде. Добре, спри. Това го нямаш преди. Добре, явно играта се променя докато играем. Реално не всичко е това, което е било. Постоянно играта се променя. Пак се при пирамидата, между другото. Когато има някаква схема, обаче не мога да разбера схемата. Това е мястото, от което идваме. На където навсяка има баркод някакси и не разбирам тия баркодите просто. Тук съм бил. Че ми пирамидата дали има някаква промяна? Кои пирамидата няма никаква промяна. Не? Асансьора е ясен, тия са ясни. И на трите места съм бил. Добре. Добре. Аз не виждам какво друго мога да правя в тази игра, често казвам. 100 лен си експириенс. Може би ще спрем за днеска до тука. Пък мога да такова. Да, това пак е тук. Пък може би мога да продължим някой друг път. Но